Никаква идея. Май да. Мене се бие! Познал. Да не ми да помогна. Мене се бие! What the fuck? Чакай. Според вас ще оцелее ли ако скоча? Да. Се секундите, нали така? Да. Окей, чакай. Ето ми те. Не ги взимате, ако ще се убият. Значи, според мен ще оцелее пичове. Аз вярвам в себе си. Епей! Ето идва, ще покопале!